качество на тренировка. Аз забравих да си водя детето, с което съм, за да слушам какви напътствия дава. Защото никой не си издава тайните, нали така? Всеки си ги пази ревниво. Ето, това момиче влезе с първи резултат вчера от квалификациите. Красавица. Възползва се от грешката на Мамун. Тя е по-близо до онази школа на Русия, която познаваме в предишните години. Да, с много големи данни. Само на 17 години. Родена е 1998 година. Тя и на европейското първенство влезе в финала на бухалки, защото отново Мамун не беше съвсем убедителна. И това е резервния вариант. Вариант Б винаги изглежда бухалките с достатъчно висока стойност. Но тогава на европейското не можрае. Тя е по-така изключително качествена, по-емоционална и допуска грешки. Мисля, че направи едно добро съчетание. Този път ще получи висока оценка. Видимо среброто ще е за нея. Интересна е, красива определено. Но има още... Има. Да достигне класа на другите две, има още. Но е все по-близо. И е на линия, тя е готова. Третата е ясна в отбора на Русия. При огромната конкуренция, която съществува в техния състав, Солдатова си защитава мястото. Близо до 19 ще е вероятно, нали така? Да. Позабавих се твоите плещи. 18 и 600. Звучи 700 някъде ще дадат, но и 600. И 600 ни върши работа. Да, разбира се.